Good fucking morning, you filthy animals, a.k.a. Добри утро. Мръсни животни! Добри утро, по-здрава нация! Вие сте с поредното издание на едно от най-добрите предавания за това как да трансформирате вашите тела като пръстени. Сега се насочваме към любимата зала за тренировки на нашият партньор, инженерът, биоинженерът Димитър Леков, където ще ви представим поредната тренировка. За мен е ден втори от моята трансформация в чест на най-добрите хранителни добавки в света Дан Колов. И днеска ще видим какво ще ни предложи нашият любим инженер от неговият арсенал за по-здрави тренировки. Ти да не работиш тук на бара вече. Аз тръгвам си имам. Инженер Леков, викайте го за ремонтни цели позади. Цялата вода. Леле. Майката на майките. Да. Майката на фитнеса. Майката на фитнеса и бодибилдинга. Пак оператор. Ето, отново хванат на место престъплението. Биоинженер Димитър Леков седи зад бара на зала, в която не работи, няма значение, и си яде кутиите с храна. Докато майката на майките, ето я и нея, прекрасната Анастасия, тя ще ни ръководи днеска операторските услуги. Защото Канчи отново отсъства. По дяволите. Канчи! По дяволите. Господин Димитър Леков, кажете какво хапвате след тренировка, преди да започне моята тренировка. Протеин с зърнена закуска, фростис. За тези, където ме седат, майко ми. Значи аз това много обичам. Да, това са такива американски приоми с зърнените закуски. Доста е вкусно, но се предпоръчва само в основен период. Освен ако Димитър Леков не е ваш тренер, тогава може да ви поглези с нещо подобно и по време на състезание. Аз и подготовка така имам. Да, знам, аз за това казвам. По принцип, нали, как се прави и да, тогава го правиш. Но трябва да си имате, нали, нисък процент подкожни мазнини. Какво ще правим днес? Какво ще ме унищожиш? Еми ще трябва. Аз вчера, между другото, ми беше първия ден от трансформацията, така наречена, но не е много цял ден, защото беше полуден, понеже станах някъде към 2 след обед. Още след всичките празници и напиваници. Но от вчера реално официално минавам straight edge, поне 5 Попали месеца. Попали се за моето пиянство? Успяхме да с много зор успяхме да напиеме господин инженера. По случай нова година, макар че не беше на нова година, но няма значение. Въпросът е, че успяхме. Обзаложиха се, че ми трябва 200 грама водка. Да. Изпих 1 литър. Да, 1 литър не беше. Добре, да кажем 6-700 мл изпи водка. И беше много приятна компания. Очудващо не припадна и беше, нали, танцуваше това. А не си спомням всичко, защото аз спих дори повече от него или горе. Имаш кадри на телефона, ама те не са за хора. Да, те няма да ви ги показваме. Така че сега, нали, нова година. Освен ако видеото не събере, да кажем 10 000 харесвания, което няма как да стане. Не. Събере 10 000 харесвания, ще ви изпратим пълния материал от новогодишната свинщина. Как ти да е? Вчера ми беше реално първия ден от трансформацията. Не беше цял ден, но пак станах и ядох само горе-долу по програма. Нали? Не баш неговата програма, защото тя май ще почне от днеска. Като днеска стартирах с бебешка каша с протеин, както е по методиките на инженера Леков. Успя ли да се намериш? Не точно от това, което ти взимаш, не на Ганчев. Имаше някаква друга биокаша и викам, айде сега като за начало това да не издръбняваме. И общо взето направи голяма грешка, когато си разредих, нали, тя си стана на кашичка, сложих вода, стана си на кашичка, доста така добра консистенция. Сложи протеин на сърфа ли? Да. И стана на боза. И стана на супа, така че общо взето тази сутрин закусвах протеинова супа.
Това са грешките на начинаещия, понеже аз по принцип не съм, ял, не съм използвал бебешки варианти. Използвал съм до сега само оризов грис, който е доста по-твърдичък. Но да, общо ще трябва да добавя по-малко вода. На кринатра, ама той се готви и аз му мраза да го варя, защото всеки път става човек на... Знам. Значи сваренето е по-досадно и има логика с тия бебешките, но като цяло сега ще продадим вече за... Нищо, на пазара има и такива, които мога още с подсладители има едни. С подсладител? Да. Ма да задех по-нататък. Добре, после ще ни разкажеш. Ние до сега какво направихме? Една тренировка за крака имаме направена. Да. За нашите зрители. Аз вчера заради това... Едно вчера, по-здраво готвене. Поради това... Ей, едно по-здраво готвене, да. Но вчера специално заради това направихме една тренировка за крака, за да може нещо различно направим днес, да ни покажеш. Всъщност направих крака и гръб. По две упражнения. Просто защото сега стартирам и реших да направя повече на мускулна група. Добре. Така че общо взето гради, рамо, бицепс, трицепс, каквото кажеш, може и всичко, мога по едно упражнение от всяко. Няма никакво значение, защото сега почвам реално и мускулите още сами действени, те се вика. Каквото и да направим за тях, ще... Добре. Ще е плюс. Загрей малко горната част и да подкарваме. Значи, излизам от запара. Изяда ли си всичко да, в рамцата? Дами и господа, може да наблюдавате как в реално време инженерът Лекоф расте. Надувам се. В такъв дълбок основен период се е вкарал, че в момента расте със всяка секунда, така че може да го наблюдавате. Още ми е малко храната. Малко вече ще лягам гладен. Сигурен си. Иначе ще почнем с бутащи. Демек, гърди, рамо, средно рамо и трицепс. Окей, бро. Let's go. Това е... Както казах, една от любимите зали на инженера, понеже тук има доста профилирани уръчета. Което е добре за мен, защото аз съм пенсионер, в който всички стави са ми разбити и ми трябва нещо по-пенсионерско. Какво правим, брат? Вземи този ластик си, загрей малко раменете, че твоите също са като моите малко щупи. А, да. До отзади връщаш. Виж, да, първо фани на най-широкото, да видим колко мобилно си имаш. До юни месец не трябва да близвам, една бира не трябва да изпивам. Колко е тегаво за мен. Много е важно, много е важно, когато си поставяте някаква цел, наистина да има нещо, което, както в случая, нали, аз ще искам да рекламирам добавките на Дан Колов и да покажа колко са ефективни и колко са качествени. И в момента, нали, това ми е като фикс идея в главата, наистина да не правя нищо странично. Да се въздържам от мръсното хранене, да се въздържам от пиенето на алкохол и ще се опитам също така и да си лягам рано, за да мога да се наспивам, защото и това е страшно, страшно важно. Сънят. А в момента сънят ми е, няма да ви казвам, смисъл. Буквално да. Е, сега преди малко коментирахме, навръх нова година, понеже аз си останах в нас с семейството. И след 12 часа повечето хора вече си легнаха. И аз седях с един приятел, всъщност приятел. Това е самият Канчи по дяволите. Сутринта, включително, нали, аз пия хракия, докато играя дявол. Да храниш ме, накараш да пробвам да се сваля, аз само аз си отдавих лапка. Не, ти трябва, брате. Ти трябва да работиш. Заграли ли на работа това? Да, между другото, доста добре. Даже леко имам чувство, че се напумпа. Да, това е идеално. Между другото, това оправям травми в рамената. Супер. Изпих един бустер на Дан Колов преди тренировка. Добре, мене вече ма пусна моя. Е, защото нормал. Аз тренирах преди клипа. Ти гледам, че си писал в супер секретната тайна група По-здрава нация. Влезте в Телеграм, ако искате да вземете безплатни съвети 24/7. В 7:30 сутринта беше на линия и отговаряше, не се базикам. Ти в колко стана реално? Малко преди това, 6:40. Там не е филе. Еми ето, просто... Нещо тази вечер се събудих по-рано. Determination, motherfuckers. А иначе спрямо целите е важно да се обградим с хора, които да ни подкрепят. Да, ние вече имаме колко човека? 120 ли станаха в групата повече? Да. 120 човека в VIP групата, която е напълно безплатна, но само за фенове на
Поздрава нация и тези, които си купуват от nitrotiger.com и Данков, естествено. Да, там има дори скрити кодове за отстъпка. Ей, това, което ми идва да напомня, че ти трябва да ми напишеш, защото сега съм се замал на Данков бустера, екстенда, така да бе сеято. Okay. И суроватъчен протеин. Трябва да ми кажеш още поне една-две добавки, които да добавя към торсенал. Ти наскоро беше правил ревю на... На кое първи последно ревю? На аргинин. На аргинина. Аргинина да го добавим ли? То няма ли малко аргинин всъщност в бустера? Мисля, че в бустера имаше малко. Ама по-скоро при тебе мога да добавя цитрулин. Симе само... Анцуга. При тебе мога да добавя цитрулин малък по-скоро. Мите, с твоите крака, моли си сложиш и телефон в джоба? То седи странно, нали? Лежанка. Виж го, бе. С дъмна. Другото е тук на газа, но си като тухло на бъбето. Най-ужасното нещо, когато сте инженер Димитър Леков и сте в основен период, че просто няма гащи, които да ви станат, смисъл. Давай едни 12 бройки, загрей малко става тежест. Какво, флайс ли направи? Не, преса. Преса, добре. Оп. Просто леко ще дигнем килата. Цитрулин малат мога да добавя при тебе. Цитрулин малат. Това между другото... Значи аргинина в тялото се преобразува чрез друг ензим в червата на цитрулин малат. Само че конверсацията към цитрулин малат не е толкова ефективна и реално е по-добре да суплементираш директно с цитрулина, защото аргинина просто много малко се преобразува. Аргинина има други ползи. Нали? А как в случая на мене ми трябва вазодилацията, която мога да взема по-голямата от цитрулин малата. На помпване, дамек. Yes. Добре, а... Че кръв. Цитрулин малата как се приема? В смисъл, как да го приема най-оптимално? Преди тренировка мога да се приема между... Заедно с бустера? Да, между 3 и 7 грама. По принцип знам, че нали, най-оферта се пресъстяваш към високия кофеин, обаче аз просто поне в началото, да като ми се оправи съня, брат. Абе, не действа и повярвай. Значи, за повярвай, че съня, кофеина трябва да го лимитираш до преди обед. Значи, са... И 90 минути след ставане също кофеин не. Аз също страдам от сън и съм разучил темата дълбоко. Сигурен съм, да. Ти използваш и специална апаратура, която, докато спиш, ти подобрява дишането, което също е интересна тема. При мен е това, че в момента, както не съм тренирал от доста от отдавна и не съм свикнал да съм на режим, ще, в началото ще употребя бустер преди тренировка със сигурност. Да, може да го за сега, няма проблем. Да, просто... Това е хубаво да се прави нациклично с бустерите. Ползва си известно време се маха. Може си вземеш по-тежко, ако искаш. С Росен съм си говорил, той ми е разказал историята. Единствено един чиф дъмбел е липсва, иначе ги има през 2 кг от 10 до 62. Те реално все още някои от тия марки, деца тук не се срещат в друга зала. Наутилус има ли някъде в друга зала, освен тази? Има някакво зали, едната е тази, която ходих. Това е първата сигурност, която ще карам, защото аз на времето като имах... Официалният вносител на Наутилус е JK Fitness. В Пирдоп има една-две машини на Наутилус. Нали, значи... стълбите и пуловера. В 3D Gym долу в Света Троица има също някакво бижута на Наутилус, старите на Дориан, защото он е фен голям да ги събира. Да. Колекционер. Иначе това, което имаме тук като уреди, го няма никъде. Цяла България не. Мога да имат парчета, но това, което е тук. Това е най-доброто, да. И аз се спомням като последните ми месеци, когато бях все още в bodybuilding mode, тук наистина е нещо, което е мечта за всеки един професионален бодибилдър, като затова оборудване. Затова съм и тук, да. Като оборудване. JK има две зали, другата се намира на околовръстното и отново е всичко на Nautilus. Аз там не, ходих. Не, тази ти говориш за тази в Овче Купел, не я затворих. Не, брат. Говоря ти на околовръстното след Студентски, като излезеш. Да, работи. Защото по едно време, време беше нещо... Да, по едно време може. Но той е малко... Влиза всичко изгасено, излиза някаква охрана. Викам, работи ли залата? И такъв той седя, мисли. Добре, айде, качи се. Качих се, светла ми лампата, тренирах се, Да, тякото. Просто... Да. Малко дъртия вече, не му се занимава. Не знам, то по принцип, нали, продават... То първият етаж са уреди, вторият етаж са... Да, бе, той е като шоурум. Да. А отдолу има третият етаж. Е, там вече не се ходил.
Там само биоинженерите ги пускат на третия етаж. Опа, чай, че пуша. Виж как пушах да правя флайс без искам, добре. Правим. Ако вратнеш китките малко навътре, да, ще измести лактите малко по-навътре. Така? Ага. Добре. Да не ти е толкова на рамото. После мога да покажа. Кое да покажеш? Техниката. Добре. За да мога да фанеш отстрани. Ти какво тренира всъщност? Задно рамо, прасец, бицепси, предмишници. Записва ли? Разбира се. Верно ли бе? Цикличен декстрин с протеин. Сега е времето да кажем да влезете в персоналния канал на Димитър Леков в YouTube, където той записва всяка една негова тренировка и прави коментар без после. Последните две, защото са реално идентични. А не по този начин, махте виж къде сте. Така. Аз да го правя и тук. Аха, аха, аха. Ага, изкочваш? По-към гърба. Да, обаче виж сега къде ми идват лактите, като избутам. И виж на къде върват. А не. И тук. Тук много разтягаш рамото и както и тебе те бъдат. Да, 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 определено да, така тук ще... Тук е много по-безопасно за рамената и шанса от контузия е минимален. Пускай директно надолу. Надолу. А, ето е. Е, го буташ. Държиш ги близо, не флайс. Малко е странно, докато свикнеш да ги държиш вътре. Да, май ще ми трябва по-леко. Не, тъмън ти. Това трябва малко на горе. Събираш ги леко. Майко, утре каква мускулаш? Усмица, не повече. Ти се опитвай, като пускаш надолу да ги раздалечаваш. Държиш ги близо. Да. Те се движат само. Не съм свикнал по този начин, да, трябва да си го избавя. Да, всички сме свикнали тук горе, обаче от тук много болят рамената и само е тия цялата промяна. Штрак. Виж как повече ми включва гърдите в момента. Да. А тук повече рамото ми движи, не е толкова гърдите, вижда се. Оп. Да, не, аз просто по принцип като го правя по този начин флайса, идеята ми е, че правя максимален стречинг на мускула. Той е максимален после... стречинг на фибрите, мога да направиш е тук. Да, със сигурност. Защото те са закачени спрямо, нали? Да, да. Те са закачени тук в горната част на хюмеруса. На хюмеруса. Тук е закачена и вече върват фибрите на, на така и насам надолу, нали? Клавикулара и после се изменят навътре. Между другото, тук е... Бех пускат костори. Тук е интересно да кажем, по принцип на примитака, най-куцата му мускулна група, и то не поради това, че не тренира правилно, поради такъв му е гена, са гърдите. И да, винаги съм казвал, съм много добър, винаги съм казвал, да, винаги съм казвал, винаги питайте хора, които им куца някой мускул, как са го подобрили, отколкото питате някой, който е надарен с такива мускули. Примерно при мен гърдите никога не са ми куцали. Това има много големи да, гърди. Аз какво ти да правя за тях? Аз имам много големи крака и всички искат да кажат какво съм да, направил. Да, а то не е там. Много по-интересно да питаш човек, който нали, генетично го няма този мускул или е много слаб. Да, и който е успял да постигне някакво развитие, отколкото човек, който си го има генетично. Ето при нас Митко забелява предния път, като се събляках да направи бодичек, че всъщност гърди имам все още, въпреки че не съм ги тренирал. Нали, при мен просто гърдите са малко по... Ръцете се смалили рамената, обаче да, гърдите да, са същи. А ръцете между другото също бързо ми растат. Даже сега надявам се живот и здраве да съм достатъчно сериозен. Да се върна да, големите. Да, да, да спазвам всички хранения, защото нали, първият основен проблем е, след като не си го правил това от отдавна, е да влезеш в режима с храненията, които са на 2-3 часа приблизително. Нали. И... 2 часа и половина, да. 3, в зависимост, нали, за начало за... мога с тебе да се да. Направи е, така, на 4 че поруше. Да си на... 4, аз няма как иначе да го направя. 4 хранения да. За деня да имаш. Точно. Даже на... Колко хранения имаше като... Аз правих 2-3 хранения извън почването. Ти си идеален. 2-3 хранения съм правил. Ама от днеска, примерно, ще пробвам да направя 4. Не, не, остави ги 3. Или 3, да, ама хубави храни, качествени. Януари вече да дръпнем с още едно. Да, да, да. И постепенно. Да. Постепенно... Дайната рецепта е за нудъл супа. Мали-мали да ни избие на брутал диария после от тази супа. Аз имам проблеми с това, но... Е, с това, е, с това се боря да го правя. Ама и стигнах до лечение на носа. Фанах майче му. Сега пробвам стероидни капки. И? Има ли ефект? Пак ми сега... говориш малко на нос май. Никакъв.
Ами да, защото в момента сега, не като... пръскам Африна. Африна има един addiction, който... Африна е капките, повечето капки стесняват кръвоносните съдове. А, демек без тях няма да можеш. Стесняват кръвоносните съдове в носа. Не знаят по какъв механизъм се случва, обаче носа свиква с това, кръвоносните съдове, и в момента, в който активното вещество спре да действа и се надуват. И запушват. Значи... И спреш ли да ползваш капките, те се надуват в отговор. Е, добре, силомета за рибаунд се получава. Точно така. Получава се рибаунд, но този рибаунд ти запушва носа. Да, аз имам една приятелка, която постоянно се пръска с това и не може да диша без. Аз затова не съм го почвал, защото знам, че няма. Но когато откриеш формулата, ще ми кажеш, за да се възползвам и аз, защото аз си я също проблем. Обаче... Виждам, че за сега нямаш успех. Не. То ще ми отнеме най-вероятно няколко месеца. Защото аз една-две години съм на Африн и хора, дето съм говорил. Нищо да е. Въпросът е, че не си се предал. Не си се предал като мен. Аз си операции, си правих нещо. Обаче само вечер. Пръскам, защото иначе па няма сън. Да, де, точно. Ти заприеш сложиш машината за диша, бе. И сутрин съм на стероидните и през деня съм на хомеопатия. Добре, дай да продължава с серите. Със същите, предполагам да не качвам, че вече ми стана тежко. То в началото не е идеята да претренираме, защото нямаме база. Идеята за храненията, които говорим, е постепенно храносмилателната система да се адаптира към повечето хранене. Защото ти като не си свикнал, всичко това почва да се задръства тук и не минава. И ти реално, за какво го правят културистите? Защото трябва да има постоянен поток на аминокиселин в кръвообращението, което да възстановява мускула. Обаче като се задръсти храносмилателната система и се наядеш и после се наядеш пак след 2 часа, това се трупа и не влиза, и не слиза надолу, не слиза към кръвта. И няма файда. Затова постепенно. И с времето ти усещаш как почваш да огладняваш по-често, защото си го засилил. Да. Затова минаваш от 2 на 3, от 3 на 4, от 4 на 5, от 5 на 6 хранение, а не от 2 на 6. Минеш ли от 2 на 6, само се мъчиш. Няма никаква файда. Това е като с добавка. Както и с тренировките. За всичко, да, това е правило, постепенно. Генерално правило за всичко. Няма смисъл да направим една цяла тренировка за гърди. Защото аз още сега вече съм го казал. Не, разделяме горна-долна. Да. Даже в случая ще са две горни, една долна. И вече, бутащи, дърпащи крака. И вече постепенно, като мине един месец, ще ги разделим на мускулни групи. Качай, дай. Та машина е яка нова. Това ли ще правим сега? Ага. Overhead press. Overhead press. Това е рамена прес. Да, само че прави излета. Само че, що ми изглежда като загърди? Или то отива нагоре това? Отива нагоре. Я? Ти ми фалиш тук. Е, жестоко. Само че аз го ползвам и тук на тя. Плахта напред, виж къде идват пред тялото. Да, все едно правиш със лост пред рамо. А, иначе мога да направи това. В момента лактите са ми отзади. Ама ако застанеш отстрани, ще видиш за какво ти говоря. Виж как е центъра сега. Да? Аха, чакай сега. Идеята тука... на всяко едно упражнение е да подредиш ставите. В момента ставите не са ми наредени. Имаме китка в една линия с рамо, лактя нека е на майната си. Ето, сега сме подредени. Виж в една линия са. И сега такуваш средната глава на рамото, така? Не, тук си товариш баш предната. Предната. Обаче ставите са ми подредени и в момента съм най-силен. Да. Защото всичко пада едно върху друго. Как ще ти е по-удобно? Да падне гравитацията по този начин или... Не, не, аз по принцип и тук в момента, в който застана, това рамо ме боли. И за болката в рамото е по-добрия вариант. Та е така в момента, както стоим, ме боли рамото. Да. Тук не. Мене ме боли, докато се гледам само. А иначе, за да фана средното рамо, тогава обръщам машина. Защото в момента идва на отзад, виж? Да, това вече е зад врат. И тук се фаща по-голямата част от рамото. Това ще го правим или за не? Не, стандартното. Ти ще правиш странично. Се стига ли да правя? Да. Аз съм служил лекичко. Много е некомфортно първоначално, докато свикнеш. Само да, да, да. Я. Yeah. Човеки. Просто не през цялото време да се припомняш да ги буташ на бъде. Майко. Да, ама знаеш колко си не ставаш. Да. Та машина стака е до 115 кг, аз съм правил 145. 115 кг? Да. Е, аз съм добавил дъмбели. 145, не. Имам един дебел. 600 грам и на него слагам дискове. Ага, вижте какви инженерни модификации има. Някаква 12. Сложил съм ти лекичко, за да мога да усетиш. Да, ама аз вече съм изморен от дъмбелите.
ти пиене. Не, пиенето вече ме поса. Вчера още ме държеше, ама аз и оня ден се напих за това. Смаши лекичко да гри. Оня ден се напих с вино. С наблека виното. Той ми го остави на мене. Приятели, вземи го това. Вземах си 50 литра, останаха ми 20. Ама са ти... 111. А ти си направи просто е така, за да ни респектираш. Направи целия стак. Говорим за виното, за блека. Направи целия стак. Е, тази ще настигнеш, виж, само амбицираш. 147 даже май ми беше най-много. Е, сега като се назоваш, виж. Деба не стигна до 150. Маята ма го обърнах, за да мога фащам средното рамо, защото има рано. Знаеш какво забравям? За какво забравям? Защото ме разсейваш със своите ненормални форми. Забравям да пия това, моето, което не знам, моето БЦА на Данков. Къде, на Данков. Къде си го ставих? Хай го. Ето го. БЦА-то на Данков. Е, така наречения екстент. О, добре, ха, малко разлих. Може да си дигнеш, ако искаш, ако не си на същата. Еми... Но все още сме на раздвижване, като сметнеш, че това ти е трета тренировка в залата. Ами... Почваме буквално от най-така на ниско ниво. Всъщност ми е втора, защото оная беше преди празниците и всъщност от тогава не съм правил нищо. Вчера ти каза, че си прил крака. Да, да, това казвам, затова ми е втора. А, защото е, вчера е първа и коя е трета? Първата ни къде е, първата къде правихме крака, една седмица, две седмици при това ли? Седмица, да, две. Няма смисъл. Добре, айде, две. Реално сега ми е втората тренировка. От вчера. Нова година, ново аз. Не, моята, при мен е нова година, старото аз. Поне 20-30% от старото аз да върнем. Ще е супер. Ако качиш някакви снимки да видят хората как си аз, аз и сега като свърших с пиянството, специално се снимах в банята гол, цензурирано. Така че ще имаме бифор. Не бе, може си... Няма нужда сега... Ще съм чорапа, брат. Да, трябваше коледно чорап ще сложих. Това е българския Кевин Леврон, сега ще прави трансформации. Ей, верно е. Ей, как се тих за него, бе? И той е пияница и букул като мене. Само, че той е музикант, май. Да, бе, не май. Еми, да. Как мога да знаеш, че Кевин Леврон е рок звезда? Той даже това му е по-любим от културизма. Верно е. Нали чува вас какво соло на китарата ти изпълних? Да, да, да. В негова чест. И те чука също. Да, да гледайте по-здравото готвене. За анаболни рецепти. Следващото нещо ще е, какво беше? Може да им кажеш какво е следващото нещо в менюто. Салата. Руска салата, само че по плохия ти начин. Тя е рано не е руска. Ти знаеш, че руската салата само тук да рича руска. Русаците не я наричат руска. Как ви? Оливие. А, да, оливие. Тя е с пилешко месо. Това руската салата е наша измислица. Шибане шумка. Да. Гаражна шумка. Е, не бе, камче. Лакте. Камче. А, как забравяш лакте. Така ли? Да. Гърдите изпъчени и лактите трябва да ти парат пред тялото. Трамвай. The Shackles of Torture. Нека мъченията на инженер леко започнат сега. Митя, какво си ми приготвил, брат? Почвам да се притеснявам. Тук решата отиват на Садо Мазо. Да те вържа. Просто от тук дигаш лактите нагоре. Това за... Страниш рамо? Да. Аха, все едно прави това с дъмбелите. Да бе, все едно правиш дъмбелите, само че си на макарите. Това никога не съм го правил. Знам. То тая машина по принцип я няма никъде, май. Да. Така като се замисля. Сам ми трябва тази ръка. Значи имаме два карабинера. Има два. Интересно си моите. Чекай се. Брат, асистирай. Бред. Че иначе ми треперят ръцете върху. Минаваш напреде. Малко. Малко. Не тук. Просто трябва да си представям, че имам дъмбели в ръцете, да ли? Само че отстрани на тях. И тук тръгваш с лактера горе. Мога да е по-разтворено малко, мога да ги събереш. Това много добре се усеща. Гани ги навътре лактите. Така? Да, дигай лактите нагоре. Е това. Това много добре се усеща. Джордан Питърсън. От него ли? Да. JP. Джордан Питърсън е велик човек. Не, но... е той, който е психолога.
Тоест на друго не знам неща го ползваме. Не, за психолога, да. Това е един известен културист. Тази? Да. Чакай сега. Еми, той си е кривичък. Еми, да. Аз си преди бех кривичък. Сега сигурно съм станал още по-кривичък. Дясната ми е... Да, лявата малко. Добре. Мога да я по-дъга. Така. И това е още дето. Правиш тук още две серии. Високи бройки. Това зато и съм туторил лекичко. Между другото, Киро брейка бе ми е забавен и всичките културисти яко му се дразнят, че от ги храни. Говори много неща, между другото, които са така. Обаче последния път, мен това, което забелях... Не, не, мен също, ама... Той бил химия, ма! Ти ли ще ми говориш за здраве? Обаче просто говорим на различни езици с него, видиш ли? Да, да, той малко не разбира некоя. Той се дразни, че хората си мислят, че фитнес и бодибилдинга е спорт, нали? Той си е чист гения. А той не разбира, че бодибилдинга е наука за това как да трансформираш тялото си. Там не е идеята да спортуваш толкова много. Нали? Имаме състезания, които са по-скоро все пак до някъде имат някакви фактори, които са определящи и има състезателен елемент. Но цялата идея е, че има грешка в езика. Защото е стар гания. Да, той няма преноучаване. Той си има неговите разбирания и аз го обичам. Аз обичам всички ганевци. Да, и мен ме кефи. Въпросът е, че е задник. Говорим на различни езици с него. Той, това, което му е основната грешка, е, че го възприема това като някакъв вид спорт, нали? А то си е наука. Така. Чай се, че пак забравя какво трябва да правя. Ага, е така. Там си ще си доказваш. Сам разбра с лактите. За да не ме удари. Брат, аз се виждам сяло тук. Още не се нарчите, че няма тук удар. Що е? Защото имам само периферно зрение. Да, без периферното трябва да видиш. Да, да, да. Надявай се на това. Така, какво обсъждаш, ако следното видео, дето ми направи супер голямо впечатление, че няма абсолютно никакво разбиране от цялата работа. Е, ще се убивам от химия, май. Не, мани химията. Трябва ми го прати. А, да, значи той е страшен враг на диетите и на каквито е хранителни режими. Според него това е смърт, според него това е нещо, което е вредно, генерално. И проблема на това мислене е, че той го базира на себе си. Защото той е спортист, нали, сега живота е бил спортист, занимава се с лека атлетика и за всички хора съди по него. А най-голямата грешка, която мога да направи един треньор, е да съди за другите хора по себе си. И има много случаи, както скоро ще ви запознаваме с една наша бивша клиентка, казва се Христина Юречко, тя стана супер известна по тази музика, или тя си каже ще предава. Гласа на България. Да, извинявам се, гласа на България, да. Тя наистина беше изключително тежко, почти болесно състояние, в което вече, нали, се оказва негативно влияние на органите, всички тия килограми. И беше направила страхотно постижение. Говорим за сериозни постижения. Страхотно постижение. 50-60 кила надолу. И сега наскоро пак се свързахме с нея, защото имаше някакъв пак такъв лош период, в който не тренира и сега пак успява да свали 20-30 кг, само по нещата, които на времето, нали, и преподадахме и научи от нас. Има воля, за разлика от много други. Точно. Има воля и си помни нещата и ги прави. Тя има страшна воля, нали, като си 200 кила да свалиш половината от теглото си, това със сигурност е страшно постижение на волята. Но имах друго в предвид, защото Киро Брейка, нали, той е против диетите, против това и ми разправя и точно това вика в клипчето. Вика, аз вика на времето, на плажник, почна да тренирам, вика, им викам, че съм само на пържоли и сухи пасти. И те вика, не ми верват. Не бе, Кире, верваме ти. Ти си 50 кг, нали, атлет си, тренирал си цял живот. Тренираме като олигофрени, сега пивах на клечка. Не. Виж сега, ето сега, това е другия лагер. Той не е тренирал като олигофрен, той просто не тренира за мускулна маса, както правим ние. Ние тренираме за, нали, бодибилдинг е това, да постигнеш максимална мускулна маса с минимален процент. Ти с бодибилдинг, ако тренираш като олигофрен, пак може да изглеждаш. Точно. Лефа на 50 кг. Да, но той не правиш бодибилдинг. Бодибилдинг е наука за това как да си изградиш тялото. Да. Идеята е, че тренираш много, за да може да гориш много и каквото ядеш да го изгаряш и ставаш по-хилов. Така. Защото не може да си смогнеш на енергоразход. Ето затова бодибилдери са полезни. Бодибилдинг и бодибилдери са полезни, затова ти покажат как по най-лесния начин да изградиш максимално много мускулна маса, което е полезно, страшно полезно за хора, особено като Христина,
която, ако я сложа на сухи пасти и на пържоли, аз ако ви кажа... Чакай! Ако я сложа на сухи пасти и пържоли, тя няма как да ги изразходи посмъртно. Защото метаболизма на хората е нещо, което... Ти по-забавен, най тя няма времето да е толкова активна. Оня само с това се занимава. Човек, да тя беше на по 2 часа тренировки в залата. По 2 часа кардио, 2 часа тренировки в залата, на минимални калории. И пак, в един момент тя в един момент казва, даже на тях спрят с сухи пасти и пържоли. Нали сещаш, това е вероятността да отслабне. Не, по-скоро предвиждам диабет. Тя ще стане двойна, ще точно така, диабет. Мини още назад. Така че науката за това как да изградиш тялото и да се храниш здравословно със сигурност не е вредна, както се опитва Киро Брейка да каже, защото той разсъждава. Още по-съм помога да го кажеш, просто. Ние стигаме до най-съвършената форма на човешкото тяло. Значи, по дяволите ние знаем неща, които естетичес... науката не ги знаеше. Да, защото сме експериментирали с нашите започнаха органи. Науката започна сега да наваксва с нещата, които правиха културистите в 90-те и 2000-те. Точно така. Да потвърждава, че екстремното разтягане има благоприятстващ ефект на мускулния растеж, за начините ни на хранене, как се избягва диабет и така нататък. Въпрос... Дори за лекарствата. Въпросът е, че хората, пионерите на бодибилдинга бяха реално истинските... И буквално платиха с живота си. Някои платиха с живота си, но те реално са истинските изследователи, които стигат до изводите, благодарение на това, че правят експериментация със собственото си тяло. И благодарение на тях дължиме това, че в момента... Само да сваляш вече окови. Да. Надолу бе, пълзни го надолу. Как бе? Дичо. Добре. И благодарение на тях дължиме това, че знаеме много от нещата, които знаеме в момента. Да, обаче виж и да изолираш колелото. Аха, малко напред. Не настрани. Да, напред. Да. Леко ластите нагоре. И виж, то движението е само искам да направя това. Искаш да таргетираш средното право. Да, навън и нагоре. Чай да видим. Какво ще направя? Свинг. Замах. Навън и нагоре. Да не е вдигане, а да е замах. Разбираш? Ама надолу пак контролираш движението. Да, не, но виж, има разлика. Виж, в момента дигам, друго е замах. При замаха пускаш рамената по-напред. А, така и на замах връщаш. Изпачи гърдите ху. Е това. И само леко замахваш. Що? И 3 кила почва да тежат. А неговия начин беше за още по-гаден. А тук малкото пръстче да върта ли нагоре или не? Да, отпускаш ти напълно ръцете. Додолу. Айде сега тръгвам на страни. Ох, идеята е да може да се отпуснеш, да може да рестартираш движението. Така нещо блокира. Какво блокира? Дясно това, чай. Добре се движи, бе. Сега лявото е пълно надолу, ма той преди малко беше. Екстра. Имайте предвид, че рамото работи и расте по-добре на високи бройки, отколкото с тежко, като другите мускулни групи. Това е мое откритие и на още много други колеги. 20 до 50 бройки рамото гърми. И е по-добре от към контузия. Защото по принцип на... Задното минималния брой нали си правил 30. Преса зад брат? С свободна тежест. Да. Сещаш ли се какъв е минусът на това упражнение? Да. Особено като начинаеш, защото там качваш страшно много сила, много бързо. Да. И се увличаш. Там, да. И аз си спомням още първите ми години на тренировките. Спомням, че почнах да тваря супер много там. Нали, в сравнение с другите упражнения. Просто позицията така, че ти позволява да качваш повече килограми. И там един миг на внимание и може да направиш голяма беля. Е, там особено трябва много добре да можеш да редиш ставите. Какво? Там много добре трябва да мога да редиш ставите. Да имаш представа къде се намира лакътя в пространството. И по-добрият вариант е да не се хамалиш с голяма тежест, просто правиш бавно и концентрирано. То така не че няма смисъл да задам. Просто трябва да има човек представа къде му се намира тялото в пространството. Много хора не го знаят това. Супер семпл е нещо. Къде се намираш в пространството? Да. Ти знаеш локацията си, ама не знаеш лакътя къде се намира, като правиш едно движение. Ти го правиш движението, ама не усещаш, че лакътя примерно отвън, като трябва да го прибереш. Ма те това са неща, които с годините може да. Да, с годините научиш. И иска осъзнатост и идва от вече нали, треньора ги преподава. Да, да. Как ти го. Правя още две серии и мога да кажем, че и средното на моето.
За предно рамо правим една преса, но вижте сега челома. Първото упражнение е полулек с дъмбели, което таргетира цялата гърда, но най-вече горната част, както също така участва и рамото, само че това е второстепенно. След което отиваме на упражнение, което таргетира предното рамо, първостепенно, но второстепенно участват горните гърди, както и трицепса. Затова имаме една преса за гърди, една преса за рамо. Те се комплиментират едно от друго и затова за средно рамо може да си позволим две директни упражнения, защото то почти не участва. И сега за трицеп ще завършим също с едно упражнение, защото пак комплиментирано и от другите две. И сме реди. Преминаваме към следващото бижу. Тука трицепс. Yes. Това е прекалено извъртено, дай това да правим. Я гледай къде са ми ръцете. Отвътре. Штрак. Пускаш докато лакътът ти дойде до тялото, ето. Туп и стягаш трицепс. Ако искам да товаря гърдите, ще фанеме тук горе. Да. Въпреки, че мога и от тук да товаря гърдите, но тогава лакътя ще го пусна настрани. Его, лакътя, виж къде ми идва се. А така ще е до тялото. И ще стягам гърдите. В момента и няма да заключвам ръката. В момента си товаря гърдите. Това си аз искам да го префърна на трицепса. Това от тук вкарваш трицепс. Штрак. Така. Виж сега нямам толкова движение в гърдата. Ага. Ако реша да я вкарвам, се съсредоточавам върху него. А само да ми кажеш, по-долу ли да го хвана или? Да. Тука. Виж къде ще ти е удобно. Малко по-средата мисля, че ще ти е окей. И да, ще ти верно влиза в трицепса доста. Ама не влизай много назад, защото почваш да компрометираш рамото. Верно. Късва, виж, пускай. Аре, заключвай. Добре, супер. Погледай как трепере човек вече. Личи, не съм правил нищо отдавна. Сега киробрек ще каже, вижте ги, виж как треперници, това отстрелите, сега ще умре най-вероятно. Да, в момента микроинсулта ти е в кръпа вързан. Да. Сега ще взема гласа пейка. Че тази машина има още чилами, за които хората не знаят, що наутило се номер до едно. Първо, имаш настройка на наклона на облегалката, след което имаш и на седалката. Да, мога да направя и тука. Това е много полезно за персоналистите, които могат да си модифицират всичко. Ако имаш огромен гръден кош, си голям 100 и плюс кила, най-вероятно ще трябва да ти е на едно, за да може да имаш откъде да тръгнеш. Да можеш, да че седнеш, не можеш да хваш. Виж, аз съм вече в средата на движението, ама леко огромен мога да е тук. Да. Ама лето, това е до края назад. Да. Тоест ти... И вече си го нагласиш, къде ти е удобно. Да. Аз някак го нагласям, ей, тук, за да мога да правя гърди, да тръгвам от разтегнато положение. Даже и тук. Идеалната позиция е да можеш да си дадеш ръцете леко назад. Ще да имам още малко ход назад. Нямаше готов ход, значи си прекалено разтегнат. И тук тръгвам и сега къде разтягам. Това в момента показваме за гърди. Да, за трицепса. За трицепса, за трицепса бих го сложил по-назад. Дали ми е дръжката? Дали ми е. За да може да тръгвам малко. Ево, мене до тук ми е активния рейндж. Хоп. Нали, можеш и малко по-надолу, но не усещам толкова вече разлика. Така че противно на разбиранията на киробрейка, бодибилдинга, истинския бодибилдинг, този, който е с акъл, е всъщност здраве. Той ти показва как да предпазиш ставите си, максимално да активираш мускула и да запазиш, нали, здравото състояние на ставите си. Което никой друг спорт не го показва, защото всеки един друг спорт, всичко, което идва към мускула, е страничен ефект от тренировката. А в бодибилдинга, като наука, това е реално самоцел и това е основата. Затова за хора, които имат проблеми и особено такива, примерно, които са претърпяли катастрофа. Какво е рехабилитацията? Това е рехабилитация реално. Само че културистите по-различен се рехабилитират цял живот. Да. Защото малко те се стремат. По-различен е подходът, защото да. Нали, по-различен. Мислиме какво работи и какво не. Но гледам като сравнение да... Защото, нали, един съвет мога да дам на публиката. Такъв. Не ходете да учите в НСА. Защото там профил културизъм... Е, учат се на шланги и били да кажа нещо, което трябва да събере хейт. Да, искам да хейта унес. Не сега, не унес се, там е полу, там има двойки. Сега ще ни хейтнат всички. Да ме хейтат. Моля ли да ми преподават културизъм от преди 30 години? В смисъл, не е сериозно. Поне да вземат да си обновят информацията. То да беше само не сега, цялото висше образование. Така, но по това принцип, са, нали? Това е по-така специфично, мен ме интересува, защото съм искал да го уча.
И стигнах до извода, че е абсурд. Защо да ходя да записвам не сега, профил културизъм, което е това тук, което правя, тази наука, която е огромна и много обширна. Аз там започвам да уча штанги, основен на штангите. Мен не ме интересуват штангите, аз не съм силач или пауърлифтър или олимпийски штангист, аз съм състезател, бодибилдър. Съвсем различна методология. Все още не е навлязло в образованието. След което, това. Имате, след което има изпити по плуване, ханбал. Много важно е за ски, много важно за бодибилдър. Спринтове, особено гимнастика, да. Хълки и простоти. В смисъл аз като телосложение не мога да тичам. Аз само докато ходя, не можеш хълки да правиш. Аз само докато ходя ми се напомпват пръстите. Примерно правя сутрин кардио. 10 минути ако хода бързо ми се напомпват пръстите и почвам да хода като робот. Като патица. Киробрейка каза, като патица хода. Буквално като патица почвам. Аз губа флексията в това, защото пръстата ми става двойна кръв. Така ми работи мускулатурата. Така е научена, а не, нали... Сега потвърждаваш всички гадости на Киробрейка. Вижте ги, те са нефункционални, те тако... В някои отношения така, наистина не сме това... функционални. Не, това искам не, да кажа. Всички... Няма как да носиш всички... огромна мускулна маса. Във всички отношения, да... във всички отношения. Идеята е следната, че той е професионален културист. Това ми е кариерата, да. Така, така, че той е готов да поеме този демидж, в който той е супер нефункционален, защото такъв е спорта и състезателният елемент е това да натрупаш максимално мускулна маса. Няма как просто. Но той е полезен за хората. Позволявам си да имам някаква мобилност. Да. Хода на бокс, издържам и така нататък. Полезно, но в крайните си фази няма как да стане. Аре, прави с последната серия и да изчезваме. Добре, правиме последната серия. Запълна болна хранене. На днескашната тренировка. Която ще ми е достатъчно утре да не мога да се движа. По принцип, да. Готов ли съм? Да. Чай, че сам пошах да сгъвам, да тако... Изпачи гърдите. А, ето. Лах се близо. Тука. Не по-назад. Да. Айде. Ма заключвай трицепс. Това е съвсем бейсикс. Това, примерно, бих подкарал някой супер новобранец. Като нали към това, което някой... правим с него, бих добавил да. И още две упражнения за гръб и за бицепс. Едно стана, че още три упражнения бих добавил. Кръгло. Кръгло, да. Само, че за цяла горна. Да, или някой като мене, който не е тренирал от много време. Защото горе-долу аз съм си начинаеш сега. Какво установихме накратко от тази тренировка, че културизма не е задължително да е вреден, културизма е наука, културизма е нещо, което ни показва по най-оптималния начин как да развиеме тялото си. Разбира се, културизма няма да направи каратист, няма да направи леко атлет, но той си има изключително голяма полза и трябва да благодарим на хората, които са жертвали телата, за да имаме, да имаме науката, която имаме сега, защото тя не е официална за, наука. Да, не говорим не за българите, които показаха много крайности, да. Които не бяха правилни. Да. Нали, има много и... Къде да разграничиме нещата, защото голяма част от хората, които експериментират, нямат никаква понятие от наука, знание и така нататък. И те просто са да. Шемети, които са заблудени и искат да са огромни на цената на всичко. Да. И взимат безбожно количество химия и си мислят, че правят нещо и накрая просто задържат вода. Ако някога някой човек дойде и ви каже, аз на първия си цикъл качих 10 кг, просто се е надул като водна. Като да, воден бивол, и той Киро, защото и нищо той, не разбира. Нашия приятел Киро Брейка за това няма разбиране. Няма, той защото мисли, никой той не казва, мога да обясни и на него научно. Да. Ако се не мога да обясна, брат, не е химията се ползва, за да мога да възстановяваш и да се наспиваш правилно и трябва да се храниш правилно, за да мога да комплиментирате. И ще му падне шапката. Не, и от Киро Брейка ще стане и, Киро да, Рейката. Да, точно така. Въпросът е, че Киро Брейка нали, казва, че тия работи са вредни и тия работи са, нали, общо взето те убиват. В крайна сметка той всичко базира на неговото си, личния разбиране. Си опит с неговото тяло. Да, и личното да. Му разбиране. Но, да. Но това монетата има две страни. Точно така. И всъщност смея да твърда, като теглиме чертата, че науката бодибилдинга, не състезателния бодибилдинг, защото там вече са крайностите, науката бодибилдинга, която дължиме на състезателите по бодибилдинг, защото те са правили крайности. Най-крайните неща и на нашите крайности включително, е, като теглиме чертата, полезна за цялото общество. Да, защото мога да ви кажем какво да не правите. И за това ви трябва треньор по бодибилдинг, ако искате да изглеждате възможно най-добре. Защото при всички останали спортове,
тялото е страничен ефект от тренировката, защото там се цели, там трябва да, примерно, да преместиш една тежест от точка А до точка Б, да стигнеш от точка А до точка Б за еди какво си време, докато тялото, което правиш с тия движения, дали ще е карате, е бокс, продукт, штанги или така нататък, то е просто, да, косвено идва тялото. А при бодибилдинга това е основата, целта. Затова, ако искате най-бързо да развиете най-естетическото тяло, вие трябва да имате знания по бодибилдинг, за които ви съветвам да се консултирате с биоинженер Димитър Леков. И заради което правим, да, сесии, сериите и така нататък. За всичко останало, nitrotiger.com, най-добрият сайт за хранителни добавки в страната. И Данков специално, в момента сме, трансформацията ми се казва Данков трансформация, yes, и проектът ще продължи чак до май месец, когато вече ще покажем какви са видните резултати от това да спазваш правилния хранителен режим с правилните тренировки и с правилните добавки. Това беше от нас за тази сесия на По-здрава нация. Ще се видим скоро отново.